съм гладен. Няма ли нищо за ядене? Нямаме! Що не иде да вземеш нещо? Гилбърт 2 е отишъл. Правихме, че аз съм истински. Все едно. Какво стана с този портал? Няма ли си ходиш вече? Calm down. Остават ми just няколко части и ще го бива за no time. Само се измъкваш. Ма не мисля от главата. Утре ще го билднем по светло. Сега се привикви. Братко. Нося царевичен хляб с сирене. Да. Откажи се от смотания план, няма да проработи. Остави ме, започнал съм вече. Все още можеш да се откажеш. Да се откажа? Не видя ли какво стана с Смит? Ти го влече в това. Блак Смит беше невинен. Той се жертва за направата на един по-добър свят. Сливането на световете не е начин. Ето ти да го кажеш като си по-мощен. Знаеш защо съм по-мощен. Ако не беше си употребил сега, и ти щеше да си мощен. Кои съставки оставаха за построяването на портала до нереалния свят? Остава по един свят от две различни дървета на 500 метра от... Ей! Какви са тия цвечета и заклинания? Ти мани баламосаш нещо. Да, мани баламосваш. Значи не ми умувай много, защото не си ти този, който отваря портали и знае магическите точки на светове. Да, прав не си ти. Значи това е втората съставка. Много интересно. Има смисъл. Ега си, яко. Наистина. Ето това е втората съставка. Отивам да отворя портал. Много ми беше приятно с вас. Аре, чао. И на мен, аре. Отиде ли си? Явно да. Пак ли сме в този скапан свят, бе? Заради Гилбърт се озовахме пак от този шибан свят. И от къв зор? Трябва да намерим начин! Чакай! А къде е Гилбърт? Абе, другия, бе! Не знам, той трябва да е тук някъде, ама не го виждам. Аре, а го потърсиме към къщи. Фейкал е. Продавам кърпи и парцаляци. Една на цената на 2. И стакани от най-фините слънчогледи. Кой разбира, тук се спира. Който нос яди дас е педе... Продаваш кърпи, а? Надявам се, знаеш, че цялото село те търси. Ей! Върни се тука, бе! Чекай, бе! Аре, бе! Охо! Какво си имаме тука? Здравейте, какво правите тук? И аз ще ти кажа какво правим тук. Имаш много да ни обясняваш. Шо ни думъкна тук отново? Не се обяснявай. Аз не съм ви докарал, вие сами сте си дошли. Абе, върни се тук, бе! Добре, сега къде ще го намерим този идиот? Аре да го търсим извратите. Хайде. Не е тук. Не е тук. Не го виждам. That shit keep me away for a while.
Намери ли го някъде? Не, никъде го няма. Да продължаваме да търсим. Да. Този свят става все по-странен. Какви пъти, бе? Вау, какво правиш тук? Завърте се света и се завах тук. Да, с мен така става. А знаеш ли как да се измъкне? Трябва да идеш на хора и да изчакаш света да се завърти отново. Отново. Добре, чао. С тази сфера мога да слея всички светове и да преобърна неща. Тука! Усещам рязка промяна в климата. Каза Джастин, опитвайки се да се оправдае, само и само за да носи по-дебели дрехи. Няма значение, отварям. Отваряйки поредната врата, те намериха стая с куп дрехи, които са точно по техния размер. Много реалистично. Ей, да не дойдам при вас. Аре, яла де, яла. Ела де. Майната ви! Айде. Айде да продължаваме да го търсиме. Айде. Влязохме. По-точно излязохме. Ей! Там има някого. Да, виждам някой. Извиняй. Кои сте вие? Ами ние сме Гилбърт и Джастин Джонсън. И търсим един Гилбърт, който може да контролира портали. Гилбърт, който управлява портали? Гилбърт Трикстър. Е мой брат. Сега ще ви разкажа покровителната история на братята Вентура. Всичко започна, когато транзишън. Всичко започна в едно малко градче, в дома на най-великия магиосник. Той имал двама сина с имена Джастин и Гилбърт Вентура. Това сме ние. Когато дойде време да ни повери силите на рода, той предостави талисмани на двама. Мина се известно време и Гилбърт се пристрасти към магията и си постави за цел да разкрие нейните граници. Затова започна да краде магия от чужди притежатели. Не така. Жителите на града го разкриха и той се наложи да започне да се крие. Брат ми избяга от семейството, за да продължи с целите си. Аз се опитах да го разубедя, но той не ме чу. Трикстър намери един млад ковач на име Смит, който му предоставил нужните. Що за идиот? Скаути магиосници бяха изпратени по брат ми, за да го намерят из горите. Носели се слухове, че Трикстър е започнал да слива светове и да заточава хората от тях в нашия свят. Разбрах, че Смит беше нагазил здраво в лайната и на 1108 свят го заловили и Гилбърт останал сам. Това стигнало твърде далеч и Чичо на Чарли предприел усилени действия в залавянето на брат ми. На 2312 смесен свят Гилбърт бе открит да се лута из града, търсейки приспособления и Чарли, без да се замисли, изпратил който е имал под ръка срещу Трикстър. Хванете го! И така Гилбърт продължил с плана си за сливане на световете до сега. Единственият начин да го победите е да... Усещам четвърто присъствие. Кой е дошъл с вас?
Не знам за какво говориш. Ей! Какво правиш, брат ми, бе? Какво трябва да се направи? Не си се отказал. Изненадан ли си? Не, но съм разочарован. Виждам, че си върнал покривката. Старите навици не умират. Не, но се пати от тях. Гилбърт? Какво? Не бе, виж, това е Гилбърт. А кои всъщност сте вие? Това е брат ми Шамара. Шаманна. И съм най-могъщото същество в тези земи. Не съм много сигурен. Най-могъщото съм. А не мога ли да обсъдиме? Вие е време да си ходите. Последен шанс да постъпиш правилно. Вече не искам твоя знак със сирене. Слушайте, Джонсънс, сега ще ви дам инструкции как да победите брат ми Трикстър. Трябва да ги следвате много точно. Ще ви телепортирам през първоначалния портал, през който Трикстър ви е довел в нереалния свят, но може да не се получи от първия път. Ето го! Прией! Няма да ти позволим да свестиш! Лошо е! Махайте се! Вие не разбрахте ли да ми се бъркате, бе? Какво ви балабала? Вие ми трябвахте. Вие сте специални. Без вас нямаше да мога да се справя. Отворих портала и вие, като мишки в капан, се хванахте. И бам! Озовахте се в моя свят. Трябваше да се подготвя подобаващо. И затова се обляках като Деди Григор. И вие това се фанахте. Наложи се да дойда в вашия свят. И вие ме приютихте. Имах един месец да проуча света ви. Благодарение на вас, разбира се. И вие това се фанахте. И след това трябваше да ви заточа в моя свят. И вие това се фанахте. И много ясно се появи голямата пречка. Брат ми. Абе ти верно ли се фанава? Но забравяш нещо. Ние принадлежим на този свят. И докато сме тук... Не могат да ги следят докато сте тук. Ей, здрасти, Трикстър. Здрасти, Шнико. Май не успя с плана.
От къв зор? Да. Тихо, не може. Тихо! Има много да ни обясняваш. Я ще ти кажа какво правим тук. Имаш много да ни обясняваш. О, здравейте! Дорадо, Марко, Поло, Джонтра, Волта, Жакс, Парол, Жан, Клод, Ван. Дан. Точно сме вън. Лошо момче. А не вътре сме. Вътре сме. Това е смотано. Ти си много лошо момче. Казахме, трябваше да кажеш. Колата чекаме. Да. Чекайте да мине колата. Дай. Призвикам ви на дуел. Айде бе! И бам! Озовахте се. Отивах ли бе? И бам! Какво си шо? Да се откажа, не видя ли какво стана с Смит? Пак Смит беше невинен, ти го въвлече в това. Вместо ти е да го кажеш като си помощен. Ако не беше злоупотребил, нямаше да си безпомощен.